Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. 5 нови случая на заразени с COVID-19 в общините Петрич и Сандански са регистрирани за последно отчетеното денонощие от Регионална здравна инспекция Благоевград. За община Петрич има 2 нови носители на инфекцията в града и по един в селата Карналово, Ключ и Рупите. За община Сандански новорегистрираните случаи на COVID-19 у пациенти са 2 в града, 1 в село Лиляново и 2 в село Дамяница. Общо в общините на област Благоевград случаите за денонощие са 4. Към 11 февруари сочи информация на здравната инспекция. За страната 1070 са новодиагностицираните с коронавирусна инфекция лица, 670 от тях са установени с PCR, а 400 с бързи антигенни тестове. Общо 11816 са тестовете, направени през последните 24 часа. 471 са излекуваните. Това показва Националната информационна система. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.